Хора, това е втората част на клипът, в който виждате някакъв бус минава от Буджарска. Току-що преминахме някакво село и затова реших да почна клипа. Ето, вижте колко яко се цяло общо взето станало, като са го построили тук. Така стръмно. С мен някой се смее като музика. Види, това не снимам веки. Добре, и какво толкова за една минута? Защо на твой ли телефон трябва да вярвам? Той че пак прави някакви... Не, 2,50. Виждате така къщи пак някакви, ама те мачи няма да се видят на клипа. Така още един къщи. Всички в този бус участват в клипа. Абсолютно всички, дори Стойчо. И аз. Хората, които не сте виждали. Всички хора, които не сте виждали. Ама аз си правя клипа. Аз си правя видеоклипа. За YouTube. Значи, тук има хора. Видят. Това е втора част. В този клип. Това е яко бушче. Тук табелата и надявам се втора част да я хареса, не беше много така. Добра, гледах да снимам само къщичките и скоро.